Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моето ново списание и новия брой на Wings 98 с неговата фигурка и тази книжка. Така, нека да започнем първо с книжката. Така, на мен и се падна, откри музиката с муза. Ето я муза. Нека да разтворим книжката. Ето ги всичките Wings-и. Така. Ето тук пише, открием музиката. Ето я и тази страничка. Това е съдържанието. Аз няма да ви чета, защото иначе ще ви я показвам трет по ред, страница по страниците. Това е муза да ви се представи. Ето. Ето тук. Тук пише, че тя е една Wings фея. Ето следващата страница, нейната стая. Така, всъщност, нека да започнем най-открая, защото на мен те са твърде много страници и не ми се показват сега. Ето ги тях. Така, ето отзад са всичките Wings-и без Лейла обаче. Така. Това е списанието. И тук пише как да организираш лятно парти. Така, ето това е Бум и е щастлива. Тук е Стела и държи захарен памук. Ето това са ни балончета. Тук е Кико и неговото зайче, момиченце, което е гадже, предполагам. Така, нека да го мръднем само това. И да ви покажа. Всъщност, нека да го разтворим. Нека да внимавам да не ми падне. Така, ето това е първата страничка. Тук е за Wings партито, как да си го организираш. Ето, че и тук пишат разни неща. Така. Ето, това е следващата страничка. Тук е как искаш да го организираш. Домашно, градинско, плажно. Мисля, че тематично пише. Или маскен бал. Така, ето, това е муза. А това е голям Wings парти по случай 10 години Wings Club. Ето това. Така, това е техно, диско стил. Мисля, че така е. Така, това е как да си направиш, мисля, че някаква покана. Рисуваш крилата на любимата си фея в любимата си трансформация и ето пише тук покана. А това е по-лесно и мислим да си го направим с любимата ви фея. Така. Това е Бум. Това е да си направиш скряща топка. Ето какво ти трябва. Мисля, че виждате нещо. Така, ето тук. Това е муза за музиката. Така, тук е да си напишеш плейлиста, както тук е написано. Така, тук е магическите съвети на Стела. Така, как да се обличаме. Ето я Флора, муза, техна и мисля, че Бум. Така, това е комикса. Магически костюми. Така, аз ще няма да спирам да го четете, защото искам да повързвам с клипа, за да всъщност да го кача. Ще го кача в моя нов канал в YouTube. Така и това беше края. Тук е тест измислен от Стела за любимите ти прически. Ето, плюси на триксите. Ето тук е за забавни игри. Как да спечелиш Wings кукла. Ето нещо разхладително. С някакви сокчета и разни там. Ето я последната страница с ето. Това беше списанието. Така.
Нека да започнем с фигурката. Така. Ето и че всъщност това е нейната поставка. Тук е логото на Wings. Ето, той има едни дупчици, за да слагаш обувчиците и тя стои всъщност. Тя е оранжевата. Това е една звезда. Ето, всъщност. Така. Това е чантичката и която е зелена. Всъщност тя е оранжева, но дръжката е панделката и е зелена. Така, тя е много малка и сладка. Така, нека да минем към най-хубавото, фигурката. Така, ето тя си има една диадемка с розова панделка. И кичурчетата и се мърдат там разни неща. И ето го, мисля, стойте, че не ми е удобно с една ръка. Ето и че всъщност това са и бутушките с оранжевки панделки. Ето рокличката и много е красива. Стойте да оправя кичурчето. Така, ето тя си мърда главата, но в момента не ми е удобно да ви покажа, защото с на ръка никак не ми е удобно да правя нещо. Така. Това беше фигурката и всъщност за малко ще го сложа, за да сложа на стела на поставката. Така, ето всъщност аз я сложих и тя така стои. Така. Нейната чантичка, стойте само да го оставя пак, че няма да ми е удобно. Така, ето я и нея как я сложих. Така. Всъщност това е специален брой на 9,99, 10 лева. Така, всъщност това беше от мен. Гледайте и другите ми клипове, абонирайте се за мен и най-вече харесвайте. Чао! Здравейте, приятели! Това е малко по-различно видео и искам наистина да ви се извиня, че наистина от много отдавна започвам с това, че наистина от много отдавна не съм пускала видеоклипове, но съм постоянно заета, решавам задачи, упражнявам се и да, няма значение. Та днес ще плетем гривна вид рибена кост. Ще започнем с най-лесната. Ще ви трябват ето такава кукичка, за да закачите гривната. С-образна кукичка. Ето я. Така. Такава кукичка пак. Аз не се наричам еска. Ето такава кука за премятане на ластици. Ето такава. И ето това. Ето тази прашка. Не знам дали много добре я виждате прашката. Така, разбира се, ластите, тук съм си приготвила синьо, ето, и розово, няма значение да гледате. Така, започвате. Първият ластик, да ето така, на осмица, ето така, на осмица. Не, ще плетем пръстен. Ето сега ще ви покажа. Съжалявам. Следващият, да ето така, този път нормално. Ето така, нормално. Всички го знаете това, но няма значение. Вече ще пускам клипове за плетене. Пък ще преминем към по-трудните неща. Например, следващият ми клип ще е за фреска плитка. Плитка всъщност. И пак следващият нормално. И сега, взимате кукичката. И виждате, тук имате на осмица и два нормални. Взимате, не знам как ще ви е по-добре да виждате, взимате този на осмица, ето този на осмица и го прекарвате най-отгоре. Сега ще ви покажа. По същият начин правите и от другата страна. Ето така да ви се получи. След това поставяте следващият цвят, който и да е. Съжалявам, ако чувате някакъв шум понякога, това е от моята пералня. И взимате този пак и прехвърляте. Ако плета гривна ще много дълъг клипа. Ето. Сега пак взимате. Поставяте нормално.
Взимате долният, прехвърляте по същия начин и от другата страна. Придърпвате леко, после ще ви покажа как ще изглеждам. Аз сега направо няма да ви показвам, защото вие хем я знаете, хем така ще стане клипа по-дълъг. Просто ще най-обикновено ще си направя. Съжалявам. Все пак не искам да съм толкова дълъг клипа. После пак още един ластик и си плетете. Аз днес ще плета пръстен. Ето я гривничката или пръстена, което плетете. Много е хубава тази плетка, аз много я обичам. И така. Трябва да смъквате надолу, пък като станете готови, ще покажа как да закачите тази закопчалка. Въпреки че всички знаете. Но няма значение, нали, все пак за това пускам видеоклип. Това още една ластичка. И така плетете, докато не стане готово. Например, вече сте сплели необходимата дължина на пръстена или гривната ви. Тук, където имате два ластика, ето имате два ластика. Взимате този долен ластик. Не знам как ще виждате малко по-добре, ето така. Взимате ето този долен ластик, внимателно го изкарвате по същият начин и от другата страна и да ви остане само едно ластиче. Ето така, да ви остане само едно ластиче. Ето така. Съжалявам, камерата ми падна. Сега, взимате вашата кукичка и слагате ластикът. Ето така го поставяте и го слагате. Ето така на куката. И закачате закопчалката. Ето я. Сега ще ви покажа. Закачате ето така. После закачате за другият най-първата ви плетка. Ето, вече си имате плетка рибена кост, пръстенче. Този ще ми е малко малък. А не, точно ми е. Ето, плетохте си го. Надявам се моят урок да ви е харесал. Продължавайте да гледате моите клипове и се абонирайте за мен. Довиждане!